нощите нападнало кралство. Живее нещо ново, не живо, но и не напълно мъртво. Ние не избрахме тази съдба. Бяхме предадени, убити и събудени отново, без избор. Но ние не сме безволеви, не сме слуги, свободни сме и това ни прави опасни. Андърсити не е просто убежище, това е ново начало, изградено върху костите на миналото. Чумата ни унищожи, сега ние я владеем и ще я използваме, ако се наложи. Някога бяхме хора, семейства, рицари, сега сме спомен, който отказва да изчезне. Светът ни мрази, нарича ни чудовища, но ние се борим за правото да съществуваме. Под волята на тъмната лейди, ние сме единни, не водени от живот, а от цел. Светът се страхува от чумата и трябва, защото ние вече не се страхуваме от нищо. Нощта е наш съюзник, тишината, наш дом и в тази тъмнина ние сме живи по свой начин. Ние сме форсейкън, изоставени, но не сломени и светът ще научи, че мъртвите не се отказват.